Сега ще ви покажа какъв е следващия инвентар, който сме замислили. И сме го замислили, защото при фърлянето на хидратна вара кофти малко положението да я фърляме на ръка. Затова сега ще измислим нещо, дето се прави с машина. Това по принцип става сялка за жито и за люцерна. Но ние какво ще направим в този момент? Ще го разделим, защото е доста голямо. Няма да стане нашия трактор. Ще го разделим точно тук в средата. И тук има запечатка, на която запечатка ще сложим едно моторче, да го направим електрически, да може да върти уста и от тук да пуска през 10 санта на линии хидратната вара. Ето е запечатката. Вече сме белязали, само трябва да надупчим. С шублера измерихме центъра. Това е капачето на мотора. Правим му дупки 6 мм, фащаме го с болчета и да видим какво ще стане. Капачето сме го сложили от мотора. Ето го и самото моторче. Продукчено. Трябва да се сложи самата запечатка на инвентара, да се хвани и да видим дали ще смогне самото моторче да върти оста. Дали ще действа. Идва същинската част. Да пробваме моторчето, дали ще се справи добре, дали ще завърти самата ос. Значи, тук системата малко, пази Боже. Движи го перфектно. Перфектно го движи, няма какво да го мъчим повече. Ето и вече да ви покажем и крайния резултат от инвентара, който нашия баща направи разхвърлянето на хидратна вар. Все още не сме го пробвали, не знам дали е ефективно. Ще го пробваме на пролет, понеже навсякъде вече изорахме. И ще пробваме на пролет, преди чезеловане. Тогава ще разхвърлим хидратната вара на местата, които не успяхме да разхвърлим. Ето вижте и крайния вариант. Тук виждате, вече направили сме стойката, която инвентар сме заварили отгоре. С чоповете, пирамидата, която сме направили. Това е другото. Тук има довършително, трябва да се зацепи, да може да се отваря хубаво капака. Тук отстрани сме запушили с ламарина. И най-важното, което беше застопоряването на самото моторче. Баща ни как го е направил, с малко напън, тук с допълнително чопче. Вижте, тук с чопата ни се вижда. Фантастично. Феноменално. Това е инвентара за разпръскване на хидратната вара. Сега вече е ред на следващата стъпка, а именно да засеем фиданата с зелето. Това ще се случи утре, но първо трябва да подготвим местата, или по-точно местото. За целта първо ще го мина с фреза и ще чакам семето да дойде, за да го засеем. Остана още малко с фрезоването. Мислих си, че ще го мина и по-бързо, но сега ще ви покажа коя машина никога не си купувате по никакъв повод и за нищо не света. Това е машината, която според мен не върши никаква работа, но изкара пръст горе-долу да сеем фиданата.
семето вече е при нас. Днес ще го засадим, но първо трябва да направим лихите. Вече сме обяснявали, няма да наблягаме много на тях. Имаме клип, в който обясняваме всичко как засаждаме зелето по-подробно. Единствената разлика е в това, че го сяваме под оранжерия, както казах и по-рано, за да може да го изкараме по-рано на полето. Около март месец смятаме да сме готови. Дори и на полето ще завито с агрил. Да видим какво ще стане за първа година, сяваме така по-рано зеле. И ще ви направим свидетели в крайния резултат. Готови сме с лихите, не са идеално прави. Само че забелязах пробойна. Чисто нов маркуч. Пак взехме от гадния маркуч. Тук трябва да се направи връзка между този белия маркуч и този черния. Тук майстора. На сладките. Майстора на сладките. Няма да стане нещо. Че инструментът е съкратен тук. Да, не сме на наша територия. Още да се изпили. Час 5. Отпилен. Сега трябва да отстраним и този проблем. Ето, както един истински българин, оправих всичко с теви клещи. Това е. Се надяваме, че няма да пръска много тук. Майстора на снатките е готов. Видяхте моите снатка как бях я направил. Разликата е 2 часа. Разликата е 2 часа в работата. Аз моята направих за 2 минути. Сега искам да поднеса едни публични извинения. Ява зачеря от времето, важно е качеството. Както виждате, една инженерска мисъл там. Ползвана малко повече труд, ум. Доколкото мога да видите тук, всякът го пуснем, ще почнем да полемим от средата. И не забравяйте да се абонирате. Преди да продължим с другата част от нашата работа, искаме да благодарим на господин Иван Андонов за нещата, които ни е изпратил още миналата година. Просто сега вече имаме шанс да му ги покажем, защото ни трябват и да му благодарим. Това, което той ни е изпратил, е точно именно торф. Това е нашата торф, която ние сме си закупили. Това е торфа, която той ни е изпратил. И отделно е изпратил други неща, които са полезни за нашия разсъд. Крайният резултат, объркано всичко, вече и трите сме сложили. Това е крайният резултат. И сега започва вече същинската част, а именно да ръсим семето. Айде да видим тази година колко ми е лека ръката. Айде да ти е на лека ръчичката. А сега ще поръсим равномерно навсякъде, да не е много гъсто семето и вече почваме да ръсим отгоре нашата върховна смес. И сега искам да поднеса едни публични извинения на моя брат пред всички, защото си е заслужавал да ремонтира 2 часа един маркуч. Моята схема се провали. Както той каза, почнахме да полеме от средата. А там е края. Така че сега ще отстраняваме проблеми. Вече сме към самия финал на процеса с сяването на фиданата за зеле. Сега какво сме направили до момента? Както видяхте, сместа подготвихме. Лихите бяха подготвени. Ръхнахме зелето, след което го претупахме отгоре, за да го вкараме в самата почва малко. И оттам вече ръснахме и самата смес отгоре, след което и го поляхме. И в момента какво правим? Слагаме самите пръчки, за да може да го покрием с допълнително с найлон против измръзване, въпреки че в оранжерия става доста студено.
сяваме го доста рано и затова ще го покрием с найлон и със сигурност и отгоре ще го покрием и с памперс. И може да видите след това и самия краен вариант на самите фидана. Вече сме готови и с завиването с втория найлон. Друго, което направихме като промяна, но не сме го заснели, ето може да видите през найлона. Сложихме още трици, понеже видяхме, че има семе след поливането, което е отгоре. Затова му ръснахме още трици. Завихме го с найлона, както виждате. И друго решение, което взехме, е да не го завиеме още с памперс, с ковертан, понеже още не е излезнала разсъда и затова е излишно. Като излезне разсъда, тогава, ако има нужда, ще го завиваме с памперс. Не забравяйте да се абонирате, да харесате и да споделяте. Айде, до нови срещи!